Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Маргарита Петрова, от Козлодуй съм. Какви проблеми имаше преди месец? Един месец. Да. Проблем конкретно за жлъчният ми гор. Пълен беше с камъчета. Да. И взех... Ти как разбра, че имаш камъни? Почувствах тежест. Работя в детска градина. Тогава имаше хепатит в детската градина. Да. И викам, трябва да се направи изследване нещо, не се чувствам много добре. И така. По направените изследвания се открие, че са увеличени левкоцитите и имаше и еритроцити в урината. Така. И тогава ми дадох направление за ехограф. Ехографа видя ли камъните? Да, видя камъните. Дойде при мене. И тогава научихме за вас случайно, много случайно научихме за вас. И дойдехме тук, взяхме билката с необходимите към нея продукти. Да. Какво стана? Изпихки за 3 дена и на първия ден се чувствах много зле и изкарах още на първия ден първите 10 камъчета. Те бяха 10 камъчета първия ден? Още първия ден. Каква големина бяха? Колкото ногата на пръста ми, на палец. Да, сантиметър. Така, да. Бяха като звездичка. Много добре си спомням формичката. Ръбисти като звездичка, зелени. И следващите 2 дена ми беше по-лекичко така, обаче продължавах да ги изкарвам до 25 на брой. 25 камъка изкара. След това те станаха на пихтия. Да, това е много хубаво да се каже. Да, значи следила съм ги една седмица, на петия ден станаха на пихтия. Защото много хора се страхуват, че камъка може да запуши жлъчката. Аз исках да ги донеса, но то просто не е възможно. Не е просто невъзможно, да. И ги изхвърля. След това ходи пак на ехограф? Ходих на ехограф и докторката не константира наличие на камъчета. Няма ги камъчета? Няма ги. Свива се жлъчката. Чудила се от какво са изчезнали? Чуди се от какво са. Аз не споменах нищо. Просто да, исках няма контролен значение. Преглед за... Да. За да се убедиш. Да. За да се убедиш. Сега, ти имаш сестра близначка. Имам сестра близначка. Казва се Клементина. Какво забелязахме сега тук при теб и близначката ти? Значи при първия преглед, като преглеждахте мен, виждахте отчасти състояние и нейното състояние. Значи аз нямам аборт при мен, при нея има, но... Но аз го виждах и при теб. На моите очи се вижда нейното състояние. Така аз го оставих. Видях и травма в главата. Да. А то де-факто ти не си удрена. Не, на нея е травма. А травмата с камъка е на нея. Да, на нея. Значи това е много важно, това е интересен случай, рядко се случва такова нещо, но ето при близначките тия неща се получават. Значи мога да ви спомена, че при първия аборт, защото тя има това, аз бях във Враца, тя си беше, защото в Харлец живее, тя е постъпила в отделението за аборта, аз получих припадък във Враца. При възстановяването ми веднага казвам на моята майка, звъни до Харлец, че нещо е станало с сестра ми и така разбрах. Вие ти го усещаш, да. Това всичкото? Да. Добре, много ти благодаря. И аз ви благодаря.